Не говоря глупости, чули? Добър вечер. Значи, добър вечер, каза моят приятел. Тук прави едно видео с една от шоу звездите на Турция. Господин Метин Öztürk гостува в Балчик. Той е роден в град Балчик и е направил една много сносна и много добра кариера в Турция, съседна Турция. Чухме негови две изпълнения, по-нататък ще качваме и още други изпълнения на нашия телефон, за да може да се насладиме на сладкия му гласец. А това е моят приятел, господин инженера от Елпром град Балчик. Ние в момента се намираме в град Балчик в заведението на господин Енчо. Така ми го представиха поне, аз го не знам. Така, заведението е чудесно и трябва да бъде посетено непременно от всички туристи, които пристигат от Перник и София в Балчик. Заведението е наистина много хубаво и е много крайно, много добро обслужването. Благодаря за вниманието. Свършваме.